Относно изтеклата информация за Епстин, искам да отворя една скоба. И тя е: и какво от това? Хората го знаят от много време. И в един момент, когато решават да подадат на овцете малко повече информация, целият свят се активизира и започват да си пишат едни романи, едни коментари, едни изказвания. И какво от това? Това подобие на човек, ако може така да се нарече, интересува ли се? Очевидно не. Не е наясно, че целият свят е срещу него. Това не е от днес. Това е от години насам. Много години. За да има промяна, необходима цялостна реконструкция. Всеки един от тези подобия на хора, които са присъствали на конкретния остров, се държат от Епстин с компромати. Много компромати. Съответно, той си мисли, че е недосегаем. Както разбрахме, човекът е жив и здрав. И живее свободно. Променили ли са нещо хората преди? Очевидно не. Променят ли го сега? Очевидно не. Коя е промяната, която настъпва? Излива се множество негативна енергия върху живота ви. Както по новините, които са предназначени единствено и само за това. И по този начин съзнанието на човека започва да се храни с негативната информация, излъчвана по най-различни медии. И какво от това? Единственото, което се случва, мога да ви кажа какво е. Съсипвате си психическото здраве. Ето това е. Дали целта е такава? Вероятно да. Така че въпрос на избор, дали да продължите да бълвате съдържание относно тази тема, дали да продължавате да търсите, защото това нищо не променя, освен вашите възприятия.